А той бил 200 конето. 204. А? 204 на турбината за Докато изчакаме да се върнат участниците в финала на клас предно предаване, времето на GTR 13 секунди 138 хиляди, 193 км в час терминална скорост. Да, имаше проблем в стартирането с клетката, просто времеизмерващата система дава 3 секунди и половина за 60 фута, което не е коректно време, вероятно просто тя се е разместила при стартирането и клетката е отчела, че автомобилът е тръгнал. С други думи казано, ще видим значително по-добро време от това, което е на таблото. И 11.88 195,5 терминална скорост. Сега обаче се прехвърляме отново в финала на клас предно предаване. Веско Кавачов навигира стартирането. Вероятно избират подходяща стартова позиция за Росен Петров. Той направи фалстарт предишната гонка. Сега всичко е наред, вероятно. Не знаем защо Росен изпусна старта. Не беше подготвен. Това дава победа за Иван Панайотов. 13.589 е неговото време. С много сериозно каране Иван Панайотов си проправи път от третата позиция в клас Б сега и до финала вече води с 1:0.